да започне да ги пази сериозно от тях. Това е начинът, по който трябва да се действа. Освен това, трябва да се подпише колкото се може по-бързо споразумението с Република Турция, за да може да бъде контролиран миграционния и беженски поток. И България трябва да стане член на Шенген? България, разбира се, трябва да стане член на Шенген. Ние се борим за това отдавна. И един ден България, разбира се, ще бъде член на Шенген. Точно в този момент вие знаете, че има много други въпроси за решаване, но така или иначе, ние сме готови и в момента, в който този въпрос бъде поставен, аз смятам, че ще бъдем разбрани и ще бъдем приятели в Шенген.